В свят, където информацията е на един клик разстояние, където всеки ден се появяват нови и нови технологии, умението да се учим от опита на другите става все по-ценно. Особено когато става дума за нашето професионално развитие. Днес ще се съсредоточим върху това как да се възползваме максимално от менторството по време на счетоводното обучение. Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Тони Раднева, създател на онлайн счетоводни обучения и правя това видео най-вече за да ви дам отговор на въпроса как да се възползваме максимално от менторството по време на счетоводното обучение. Нека първо да видим какво е това нещо менторство. Менторството е процес, при който опитен професионалист, наричан ментор, споделя своите знания и умения и своя опит с по-малко опитен човек. Това взаимодействие може да се осъществи в различни форми. От формални срещи до неформални разговори. Менторството е процес на взаимно обогатяване и споделяне, който може да ви помогне да си постигнете вашите професионални цели по-бързо и по-ефективно. Защо менторството е важно за счетоводителите? Счетоводството е сложна и динамична област, която изисква не само теоретични знания, но и практически умения. Ето защо менторството е от особено значение за счетоводителите. Менторът може да ви помогне да разберете по-добре сложните счетоводни концепции, да ви насочи в решаването на конкретни казуси и да ви предостави ценни съвети за вашата кариера. Как да изберете правилният ментор? Изборът на правилният ментор е ключов за успешното менторство. Ето няколко съвета. Първо, опит и знания. Вашият ментор трябва да има богат опит и задълбочени знания в областта на счетоводството. Потърсете човек, който е постигнал значителни успехи и има добра репутация в професионалната общност. Второ, комуникационни умения. Добрият ментор трябва да бъде добър комуникатор. Той трябва да може да обяснява сложни концепции по ясен и разбираем начин, както и да бъде добър слушател. Трета, съвместимост. Важно е да намерите ментор, с когото имате добра съвместимост. Това означава, че трябва да имате сходни ценности, цели и работни стилове. Вашият ментор трябва да бъде и достъпен и готов да ви отделя време. Уверете се, че той е готов да инвестира време и усилия във вашето развитие. Как да установите успешна менторска връзка? След като сте избрали своят ментор, следващата стъпка е да установите успешна менторска връзка. Ето как можете да направите това. Още в началото на менторството определете своите цели и очаквания. Какво искате да постигнете чрез менторството? Какви са вашите краткосрочни и дългосрочни цели? Планирайте редовни срещи с вашият ментор. Това може да бъде веднъж седмично, веднъж месечно или по друг график, който ви подхожда. Важно е да поддържате редовен контакт и да обсъждате напредъка си. Бъдете открити и честни с вашият ментор. Споделяйте своите притеснения, въпроси и проблеми. Менторът е там, за да ви помогне и подкрепи. Слушайте внимателно съветите и насоките на вашият ментор. Важно е да бъдете активен слушател и да използвате получената информация във вашата работа. И не само слушайте, но и действайте по съветите на вашият ментор. Прилагайте наученото на практика и следете резултатите. И стигаме до най-главният въпрос. Как да се възползвате максимално от менторството? За да се възползвате максимално от менторството е важно да бъдете активни и ангажирани с процеса. Първо, проявете инициативност, бъдете активни и проявете инициативност във вашето менторство. Задавайте въпроси, търсете обратна връзка и предлагайте цели. Бъдете готови да учите, бъдете отворени за нови идеи и готови да учите. Приемете менторството като възможност за личностно и професионално развитие. Използвайте различни ресурси, които вашият ментор ви предоставя. Книги, статии, видеа и други. Това ще ви помогне да разширите своите знания и умения. Приложете наученото на практика. Важно е да прилагате наученото на практика. Използвайте знанията и уменията, които сте придобили във вашата работа и следете резултатите. Проследявайте своя напредък и успехи. Обсъждайте ги с вашият ментор и търсете начини за по-нататъчно развитие.
Менторството е изключително ценен инструмент за професионално развитие в сферата на счетоводството. Изборът на правилният ментор, установяването на успешна менторска връзка и активното участие в процеса могат да ви помогнат да постигнете вашите професионални цели по-бързо и по-ефективно. Не забравяйте, че менторството е процес на взаимно обогатяване и споделяне, който може да ви помогне да се развиете като професионалист и да постигнете успех във вашата кариера. Лично аз вярвам, че всеки има потенциал да се развие и да постигне успех в своята кариера. Нека заедно да се възползваме максимално от менторството и да постигнем професионалните си цели. Направете първата стъпка към вашето професионално развитие и се възползвайте от моето ексклузивно предложение за индивидуален 30-дневен тренинг с мен само през следващите 2 месеца. Предложението ми ще откриете в описанието на това видео. Слънчево и усмихнато лято на всички и нека менторството бъде вашето тайно оръжие за професионален успех.